Краставиците ви горчат, а листата им жълтеят. Не бързайте да посягате към химията. Най-вероятно правите една проста, но критична грешка при поливането. Сега ще ви покажа как да я поправите. Краставиците се състоят от 9, 10 и 5% вода, така че правилното поливане е ключът към успеха. Запомнете 3 златни правила. Първо, използвайте само топла, престояла вода с температура около 25 градуса. Ледената вода от маркуча е шок за корените, който кара растението да произвежда горчив кукурбитацин. Второ, лейте водата бавно и единствено в корена. Попадането на влага по листата, особено под жаркото слънце, провокира изгаряния и развитие на гъбични инфекции. Трето, поливайте в правилното време. Идеално рано сутрин или при вечер. Поливайте обилно, за да се напои почвата на дълбочина до 20 см, но го правете не по-често от 2-3 пъти седмично, в зависимост от времето. Ето и главната тайна. Винаги дръжте под ръка бидон с вода, за да може тя да се стопли от слънцето. Това е вашият ключ към сладките краставици. Опитайте този метод още днес и вашите краставици ще бъдат сочни, хрупкави и абсолютно без горчивина.